Как успяхте да привличате и самите собственици продавачи, тъй като това, което коментирайки с собственици на агенции, които нали, срещат като предизвикателство, е намирането именно на собственици продавачи, които да се обръщат към тях. При вас това се работи много, много добре, особено с тези модули, нали, които са да оцениш имот, да изпратиш имота си за оценка към вас, да си дадеш имота за продаване през сайта, но при вас как успяхте в това да намирате и към вас да се обръщат собственици продавачи на имоти? Значи, първото нещо, нали, е заради качеството на работа. Другото нещо, което вдъхна доверие в собствениците на имоти, е начина и инструментите, с които работим. Нали, сайтът, с който работим, изработен от вас, нали, е на топ ниво, изключително динамичен, изключително функционален, с така доста интересни модули. Ние в нашия сайт имаме бутони за оценка на имот, имаме бутони продай имот с нас, нали, доста информация има в нашия сайт и доста стойност. Изключително лесно е направен и клиентите се ориентират много добре в него. Също така този сайт ни дава достъп да презентираме, нали, на 4 езика, на български, английски, руски, турски. Нали, това също се харесва на продавачите, тъй като имотът им се позиционира на няколко езика и достига до много повече хора.